Здравейте, приятели! Днес ще играем The Hunter Call of White. Ще изпълняваме малко мисии. Това си пуснем камерата. Само секунда. Май трябва да си е... Само секунда. You know, I spotted some tracks earlier, close to where you're at right now. I'll send the coordinates. Така. Общо взето. Добре. Оставаме така. Първата мисия ни беше да убиеме женски Black Tail Deer. Добре. Black Tail Deer. Да видим дали ще стане тази работа. Или няма да стане. Женски лъс. Въпреки че... И това е оферта. Просто да видим къде. Май не го оцелих. Струва, че не го оцелих. Не е проблем, сега ще разберем. Изобщо дали сме го оцелили. Не, това няма кръв. Да.
Няма кръв, мили приятели. Мъжки. Мъжки лос. Обаче го оцелихме. Vital Organ Heat. Че е паднал даже. Право ги насолихме. Ето ни го, 528. Право. XP, супер. Трофи. Хвати меца. Това в обратна посока. Така. Някъде. Има кръв. Да видим. Тази кръв. Айде, де. Аха, минало през водата.
Добре. Да видим. Где ли вот еще? Се преместиме. Да видим и дали ще убиваме женски Black-tailed Deer. Зайчето. Случайно. Нещо не се получава.
Хайде да видим дали ще го убия. Ето го. Къде отиде? А, ето те. Май го свалихме. Мисля, че го свалихме. Ага. Друг път. На 75%. На 50. На 25. То ще падне. Но да видим. Къде си има? Два ти меца. Някъде се скатава. Обаче къде? А, мъжки трябва да убия.
Не женски. Трябва да убия женски. Такова мъжки да е. Мъжки. Не е проблем. Трябва да убиваме животни на това, на вишката. По принцип. Кот такова. Женска при това. Norden used to be the site of a successful mining operation, kicking off back during the Norden Peak Copper Rush of 1899. They used the railroad to ship out over a billion pounds of copper from Norden. The copper was mainly used for power lines, since a little thing called electricity was becoming all the rage in the early 1900s. Къде тук е мъчката? Къде точно? Мили приятели, ние продължаваме с да изпълняваме мисиите, за да можем да ставаме по-голем левел. Не забравяйте да се абонирате за канала и да използвате моя промокод, който е горе в ляво в ArdesBG. Така че до следващия път. Бай-бай!